Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Георгиев се интересува от това къде се намира транспордер или по-скоро устройството за засичане на болидите, има ли фиксирано място в автомобилите и за какво служат тези камери около главите на пилотите, които той е забелязал по време на някои от тренировките. Значи, да, транспондерите реално са три във всеки един автомобил. От Формула 1 имат абсолютно строго фиксирана позиция. Първият транспондер е на предната ос. Има два транспондера от двете страни на раменете на пилотите. Не в кокпита, а под яката конформ, тази предпазна защитна структура от двете страни на кокпита. Всичко това естествено има като така много прецизно настроени с всички тези елементи към време измерването на FIA, към позиционирането на автомобила и всичко останало. Абсолютно стандартизирани са, преглеждат се от FIA и там няма как отбора да има каквото и да е влияние върху транспондерите на автомобила. Що се отнася до камерите? Да, често пъти виждаме много големи камери, две или една, около тръбата за въздух над главите на пилотите, които в най-голяма степен следят състоянието на гумите в хода на тренировките, тъй като износването им, температурната им така деформация или общо взето поведение са страшно важни, когато вече състезанието започна, тъй като те създават много сериозни аеродинамични турбулентни потоци назад, те се премахват и всеки отбор е свободен, знаете и с тези рампи с множество тръби на пито, които пък измерват скоростта на въздушния поток в отделни части на автомобила. Също се работи. Така че това са камери, инфрачервени камери в по-голяма степен, които действително следят състоянието на гумите. Премахват се, има и, разбира се, чисто видеокамери, които следят структурата на гумата, как се променя и се съпоставя тази картина с движението, с някои ускорения, с някои начини на работа на пилотиране и така нататък и така нататък. Много е сложно всичко, което се прави в хода на тренировките, за да се избере оптималния начин, по който да работи автомобила за събота. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.